БАБХ. Кои са БАБХ? Така наречената Българска агенция по безопасност на храните, предполагаемата агенция. БАБХ е частна, американска, търговска фирма, компания, корпорация, регистрирана в Американския търговски регистър на САЩ, Dun & Bradstreet, dnb.com. Показвам, доказвам. С данъчен номер 52 379 4916, дънс номера. Влизаме в УПИК под формата на Dun & Bradstreet, търговския регистър, американския, на САЩ. Въвеждаме в търсачката номера. В случая не е нужно да отбелязваме страната, но ще отбележим все пак някой да ни каже нещо, защото все пак е търсене по номер. И какво да видим? Bulgarian Agency for Food Safety. Топ 1 search results. Резултати от търсенето. С номера, който ви казах. Company адрес. Адрес на компанията. 15А, Пенчо Славейков, булевард, пощенски код 1000, София. Добре? Какво правим от тук нататък с тази информация? Какво друго може да излезе като информация? Да влезем в сайта dnb.com. Само. Изписваме в полето. Отиваме най-горе вдясно на лупичката. Задължително гледаме да натиснем върху графата Бизнес директория. В полето за търсене въвеждаме данъчния дънс номер. Излиза Bulgarian Agency for Food Safety. Ако сте на компютър, има и Search бутон. Може и там да натиснете. Може и директно тук, където ви излиза. Така, ето. Bulgarian Agency for Food Safety. Ключов принципал Пламен Молов. Описание на компанията, на фирмата. Съответно приходи, адреса. Но се вижда, че БАБХ е частна американска търговска фирма. И не само тя, разбира се, но в случая показвам за тях.